Здравейте всички, аз съм Вожда и днес пристигна шифтъра, който бях си поръчал за Logitech G29 Driving Force. Шифтъра го взех на така доста сносна цена от 113 лева и искам сега с вас да го анбокснем и да видим какво има в него. Докато го анбоксвам, ще ви разказвам какво точно се случи при мен, понеже самия волан заедно с педалите беше на промоционална цена от 449 лева в един от големите магазини. Докато се наканя да го купя, съответно беше изчерпан като количество в различните магазини. Охо! После го намерих от друг пак голям магазин, който беше на същата цена от 449 лева и го поръчах оттам. Проблемът там беше, че нямаше ето този шифтър, който изглежда наистина доста масивен и така се усеща дори през нейлона. Съжалявам, че е малко импровизирано е клипчето, понеже трябваше много набързо да се оправя, да го получа. Тук що го получих и бързам да го отворя, да се изкефя и да ви споделя този момент с вас. Малко импровизирано клипчето, снимам малко в полеви условия, с една лампа, която ми осветява отгоре, сложена на една маса, но предполагам, че това не е чак такъв голям проблем. Ето го и него. Така, с едната ръка снимам с телефона, с другата държа шифтъра. Вижте това бебче. Прекрасно е. Няма как да го канекна в момента, понеже, както ви казах, самия шифтър го взех от един от онлайн магазините. Нали, като там наценката беше може би от порядъка на 120 лева, 120 и няколко лева. Използвах промокод на клашъра, не искам да му правя реклама, но благодаря ти, братле. Просто докато се чудих кой има в този сайт промокод за този сайт и се сетих първо за него, пуснах му едно от клипчета. По принцип ме натоварват това постоянното спамене с реклама, но ето виждате, че има резултат, като с неговите 5 или 6%, мисля, че бяха 5, шифтъра беше намален до 113 лева с безплатна доставка. И другото приятно нещо, което имаше в целият този комплект от онлайн магазина, бяха ми сложили една безплатна енергийна напитка. Не че пия, но жеста е много мил и е важен. Друго, което има в кутията, това са Quick Start Guides. Продукта има гаранция от 2 години от производителя. Ето тук можете да видите на няколко езика. Чакайте, от другата страна беше. Ето. Има включително и на български. Пише се, че е предназначен само единствено за Logitech G29 и 920 Driving Force. Ето пълна поддръжка на продукта. 2 години гаранция. Директно от производителя. Така да махнем това. Уникално изглежда. По принцип трябва да стои така. В момента ще ми е малко трудно, нали, да сменям предавки, понеже с едната си ръка държа телефона, а с другата се опитвам да вкарам някакви предавки. Но като цяло наистина доста добре изглежда, доста е масивен. Аз не очаквах, нали, такова нещо. В смисъл такъв, очаквах, че ще е така доста добре направено, но като го хванах в ръка, просто усещаше се доста масивно. Пластмасата изглежда стабилна и силна. Да се надяваме, че няма да даде проблеми. Единствено съм виждал от други
ютубъри. Ето тези захвати при по-агресивна игра от ваша страна има доста голяма опасност да започне да бяга самия шифтър, нали, да се движи по самото бюро или маса. Аз в случая ще го хвана за маса, да се надявам, че няма да имам проблем. Доколкото виждам, доста хора се оплакват именно от тях. Тези захвати също давали проблеми при самите волани. Вече след като го закача за самия волан, ще го тествам и ще дам някакво мнение. Имам някакви идеи за допълнителни подложки, но това вече е на по-късен етап. Благодаря ви за отделеното време. Ако клипчето ви е харесало, можете да го лайкнете. Ако не ви е харесало, респективно да го дизлайкнете. Благодаря ви, че изживяхте това анбоксване с мен, защото доста дълго време исках да имам волан със скоростен лост, още по времето на Logitech G27 Racing Wheel, при което шифтъра беше с една извита част с бутони. Този шифтър, както виждате, няма подобни бутони, но въпреки това съм страшно развълнуван. Благодаря ви за отделеното време още веднъж. Всичко добро и се пазете!